Здравейте на всички от ProCar LED Lights. Тази вечер направихме на клиент Шкода Октавия втора генерация 2008 година на двусекционен рефлекторен фар. Заменихме стандартните халогенни кружки на късти H7, сложихме висококачествен LED с камбус система против грешки, MC модул против смущение на радиото и електрониката, активно охлаждане. Регулирахме фаровете на машина. Виждате резултата. Фаровете са в добро състояние. Виждате отсечения фокус. Няма смущение, няма грешки. Отсечен фокус. Даже много хора казват, че леда на рефлектор не става, заслепява. Много зависи кое, къде и как се монтира. Ето отново на срещен трафик. Проблеми няма. Разликата е огромна спрямо халогената кружка. Тук се запазвате фаровете, защото е да развива най-ниската температура. Виждате тъмен нов асфалт без маркировка, всичко се вижда. Доволен си? Доволен си. Нищо общо. На срещен трафик няма какво насрещно заслепяване. Се раждате в светлина. Особено на тъмен и мокър асфалт. Идва и сезона на фаровете. Фарове си трябват. Особено за нашите пътища. Това е за сега от нас. ProCar LED Lights. Бъдете живи и здрави и приятна вечер!